Ако се чудите кой къмпинг да изберете за бюджетно море на палатка в Гърция, нека ви разходя из нашият любим къмпинг в Керамоти. Ще се опитам да ви дам информация за най-важното, което трябва да знаете за къмпинга, какво всъщност да си подготвите. Тази година отново цената за палатка е 20 евро, плюс 5 евро, ако желаете електричество, което не е задължително. Сенчестите места са доста ограничени, но ние този път за късмет си намерихме една дебела сянка под това дърво. Ето ви общите части. Има външни ливки, от тази година хладилник и външни душове. Лошото е, че наблизо няма кафе. Няма кафе машини, така че помислете и за това свое решение. Ние заложихме на добрата стара кафеварка и проблеми нямаме. В сравнение с други къмпинги, може би тук не е чак толкова поддържано и чисто, но и това се преживява. Нали сте на морето на къмпинг на палатка. Как протича една сутрин на къмпинг? Понеже да си на палатка, на море, на къмпинг е избор. Това е нашият избор и сме изключително доволни от него. Ако успееш да станеш рано, като Дара днес, посрещаш изгрева. Добре. След това продължаваш с кафенето. Който не е с копче, но пък е аромат. И се наслаждаваш на тишината и спокойствието. Защото все още всички спят. Мъже. Защо обичаме да сме на къмпинг? Защото имаш свободата да правиш наистина каквото си поискаш. Дори да стоиш цял ден по бански. Когато ти е кеф да отидеш на плажа, когато ти е кеф да се прибереш, без да бързаш, без да си налага да се обличаш, за да излезеш на вечеря. Също така, децата имат голяма свобода, имат други деца тук. Могат да карат колела, ролери, да играят. Лошото на къмпинг Керамоти е, че няма магазин в близост. Насам сме, мамо. Няма магазин в близост и трябва да отидеш пеш или с колела. И когато си взел само на децата колелата, се налага да ходим с техните. Съответно Дара с на Марти, аз с на Дара колелото. Нещо, че ни е малко. На около 1 километър на магазина. Когато всички се разбудят, мият зъбки. Добро утро, Марти! Наспа ли се, мамо? Да. Бързо закусва и кафенце. Не винаги приготвяме и хапване за плажа. Защото предимството да си на къмпинг, пак казваме, да можеш да отскочиш, просто да хапнеш и да се върнеш на плажа. Но за днес имаме пъпеш за плажа. Тук минават и много готини камиончета, които продават плодове, карпузи, бибери. Тъй като вчера беше много ветровито, имаше много вълни на плажа на къмпинга. Съответно беше доста мръсно, водорасли, дръвчета и не беше подходящо много за къпане. Днес намерихме вариант Б, на 100 метра от къмпинга, близост до Егея Бич Бар, но малко заливче, с малка плажна ивица. Тук водата вече е, както се казва, тепси. Много по-чисто е, няма вълни. Рангът е бил хамстър в предишния му живот. Σε περιμένει, πια κλαίει για σένα. Πες στη μεριά μου ότι κοιμάσαι. Ανεξάρτητη τότε, εξαρτημένη ή βολεμένη.
търсене на храна сме ние. Обикновено, когато идваме на къмпинга, си хапваме на палатката, каквото си вземем, каквото си приготвим. Може би една от вечерите отделяме за заведение, затова не мога да препоръчам хубави места тук. Впечатленията ни са, че навалицата е много голяма и се чувстваш като на състезание по хранене. Бързаш, за да станеш и да се на другите хора. Другият момент е, че повечето заведения са с резервация, така че ако решите да отседнете на къмпинга, едната вечер може да я пожертвате, за да обиколите главната улица, да разгледате заведенията и съответно да си запазите някое заведение хубава маса. Но ние открихме едно много хубаво капанче, една каравана с страхотни гироси и с тези хора сме се запътили именно там. Ето ги баните отблизо. Сигурна съм, че всеки при избора на къмпинг се интересува именно от това, колко бани и тоалетни има и дали са поддържани. Както видяхте, има 4 обособени мивки за пране само на дрехи, както и пералня. Тоалетните са с клекало и седало. Тоалетна хартия няма и има какво да се желае за хигиената и чистотата, но пък хората чистят колкото могат. Водата във вътрешните бани тече доста бавно и ако сте решили да се изкъпате към 8 часа вечерта, може да останете и без топла вода. Не мисля, че е редно човек да се вайка, да говори лошо, да недоволства и коментира места, които той сам е проучил и избрал. Тук мога да кажа, че душата ми си почива. А ето така изглежда и вечерният къмпинг. Много спокойно място за децата. В момента сме ги пуснали навън сами, карат колела и са запознали с други деца. Честно казано, не съм притеснена, защото те карат колела, идват, виждат ни и пак се връщат в играта си. Може би те усещат нашето спокойствие и именно затова и те са спокойни, не излизат извън къмпинга и до сега никога не са ми се давали грижи. Друг много голям плюс на този къмпинг е, че служители правят забележки за шума и подканят всички хора и най-вече децата да се прибират по караваните и палатките си, което нас не устройва. Ако трябваше с една дума да опиша нашите почивки на палатка, думата може би била безвремие. Една от хубавите неща на Керамоти е, че има фериботи до Тасос на всеки половин час. Стара традиция, всеки път, когато идваме тук, отскачаме и до Тасос. Ζήτησες να τα πάμε, τα πιαμε. Μόνοι με τον εαυτό μου τα πιαμε. Нашето местенце е непосредствено до Тарзанас Бич. Едно малко диво заливче. Топло ли е? Και μη μου μιλάς για αγάπη, εσύ δεν γνωρίζεις κάτι. Ο έρωτας χαζέ θέλει να ζεις, θέλει να το ζεις. Ανεξάρτητη τότε, εξαρτημένη ή βολεμένη. Θυμάσαι τώρα πια σε περιμένει, πια κλαίει για σένα. Πες στη μεριά μου ότι κοιμάσαι. Ήσυχα, τις νύχτες τις περνάω πλέον ήσυχα. Ανήσυχα, μαζί σου όλα τα βράδια εξαιρετικά. Ξενερώτα, δεν συγκινούμαι εγώ για κάτι. Λίγη μασκαρά στο μάτι, πήγε απλά ούτε να το σκεφτεί.